Забравихте важен ангажимент, Galaxy S25 Ultra няма да позволи това да се повтори. С изкуствен интелект той се учи от вас и свиква с вашите навици и нужди. Jar Computers представят 6 подточки, в които този телефон е победител, като ще започнем от гласова интеракция. Кажи му да ти напомни за ракийката утре в 8 вечерта и телефонът е готов. Даже ще ти каже дали времето ще е подходящо за градината. С 16 ГБ RAM всичко става за секунди. Умно планиране. Вече няма нужда да следиш мачовете на Левски или ЦСК. Телефонът сам ще ги добави в календара ти, само трябва да ти остане време за тях. Интерактивното обучение ще помогне, ако детето ти търси отговора в уроците. Снимай страницата и телефонът ще превърне всичко в разбираем формат и без драми. Зашеметяваща фотография. С Pro Visual Engine и 200 мегапикселовата камера, селфито винаги ще е перфектно. Ако си геймър, ще забележиш подобрено гейминг изживяване. Играеш Warzone, Monster Hunter Now или Warframe. Galaxy S25 Ultra няма да прегрее благодарение на усъвършенстваната охлаждаща система. Ще имаш гладък геймплей, а батерията с 5000 мАч ще бъде достатъчна, че да се откъснеш от реалността за дълго време. С всички тези снимки игри ще ти трябва пространство. S25 Ultra има 1 терабайт вградена памет, с която ще можеш да запазиш цялата си галерия. От първите селфита до най-дългото хоро от сватбата. За бравиза няма място. Тук всичко се побира. Новият Galaxy S25 Ultra не просто ви разбира, но и прави животът ви по-лесен. Поръчай сега от Jar Computers в магазините или на jarcomputers.com, но побързай, защото свършва по-бързо от лютеницата на баба.